Ведно да, в ефир съм. Здравейте, аз съм Николай. Да, това е влог. Зак. Това съм аз. Да, красавец. Хайде, сега тръгваме към нашата махала. Ще имаме на пътешествие с Димитровград. What the fuck? Това се виждаше замазан. Пак ти замазан. Тук има някакви лапи. Ще го качим в Утоп. Утабо. Правим влогче. След толкова време правим влог. Там се разкарахме из града. В принцип съм на много далеч от къде живея. Сега отиваме някъде към нашата махала, както казах. Ще минем през линиите по някакъв труден начин, но пак ще минем. Да. Ладно. Дидо, нещо да кажеш? И да, цъкаме лига малко. Сега можем да си говорим за геймплей. Който е Gold 5 да ме намери. Аз съм Gold 4 и искам с някой Gold. Дай си малко рекламка на прошла в лигата. Deadpool 3. Добре, си моят френд. Nordic. Да, Nordic. В Уеста имаш акаунт? Не. Уеста. Тъпа работа. Бати студовате, това колко градус е. Ай, лава. Човек там, това ми се забива в главата. Това живко няма да ти звъни, ти казва, има ли гол, няма. Няма гол. Се свика или умри. По-добре долу. Курвина. Не грамоти. Опа. Пък някой лага? Не. Сега си вариме малко ние. Това време. Тя е диза студена ли че е? Въобще е. Ми измръзна ръката, удържа. Поснимай малко ти. Ще намини назад. Паддаград. Това е част на. Който е Димитровград, Да пиши в коментарите, може да излезем заедно. ще имаме смацка. Да снимай бе. Снимай надолу, краката си снимай. Адидас бурки, невряки, тенисто. Някакви такива гуменетки. Да, таз. От това там бе. Там има едно друго място, май. Това кога са уникали, това зелените човек. Да, там има едно място. Тук, между другото, живее и Диви, наш приятел. Много добър, нали га? Да, сайт. Може би. Всъщност така манбок в лигата. Иначе е сайт, не знам много. Че дали сме на фактор. Ето с кран е велик. Никъде тук да може да минем. Ние може там имам един път. Трябва да се качим на дължа. Яйца паркур. Про.
да отидем някъде да се спокойно. А Никито дали ще ни пусне от тях? А? Това Никито дали ще ни пусне от тях? Не знаю. Сме надолу, че да не се видят тя. Бабички. Do you speak English? Аз. Това провалим се кача. Лица Никито. Спайдермен. Спиндермен. Спиндермен. Yes. О, that hurt. Трудно, много трудно. Дено ли? Направиха ми ръцете на листия. Са тяло пешкури. Сега тук. Какво бе? Остай ги бе, ти ще не направи. Надолу. Ама подскони. Не, рисковано така минава всеки ден. Там да кажа, че си шумах. Но сей. Дай ева! Направи нещо, Ники. Какво направя? Не знам нещо рисувай. Не съм. Да бе, мазно е. Минаваме! Вече един са сложили. Отава. Паркур! You are the boss. 7 и 30 и 6, 7, 8. Ай, Ники, отей тука. Да го е тъпията. Аз ще бъде отей тука обаче. Ей, курпар! Ява, как се пикай. Ще вземеш ли телефона? Его оператора. Да съм аз. Закачваме ли? Да, дай, ако искаш. Дай, аз да съм първи. Да почнем да с телефона. Това е паркур. Пук. Давай. Да. Това беше влог. И чао.